Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на играта, където живеем котешки живот. А преди да започнем с днешният епизод, ако желаете още на тази игра, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така тази вечер от 20.00 съм нажил в стрим канала, където ще гледаме новият епизод на Къщата на инфлуенсърите, където моята роля ще бъде да бъда крал и да управлявам останалите. Дали ще се справя и как по-точно, елате на стрима, за да гледаме заедно. А сега да започваме. Охо! И добро утро! А! Котката казва, че това е ефтино, вау! Окей, нека видим какво се случва в къщата, тъй като най-вероятно трябва да направя някоя друга беля сега. А за разлика от хората, котката няма нужда от семейство, за да е щастлива. Дали бе? Хо! Мога ли да се боя и съм в зелено и да нацапам цялата къща? Добре, да дойдем насам. Охо! Леле! Сега ще издера дивана сигурно. Нали? Охо! Дам! О, не! Тази мелодия! Въй, въй, въй! Бабата ще ме убие! Олеле майко! Олеле майко! Драскай! Аха! Тя идва! Мали! Ами... Майко мила! Остри си ноктите! Да, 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 да! Телевизора ме надъхва! О, не. Сега ще ям пердах. Тропна с крак. Влязох на режим мишка. Много ми е тъжно за жената. Айде. Ще се доближа. Her name was Dawn. She looked exactly like you. Точно като мен, добре. The ambulance came to the house. I was unwell. Flashing lights and all the noises spooked her. The front door was left open. Тя избягала. I'll never forgive myself for not giving her a collar. На нея е старало лошо и е дошла бърза помощ. Things would go back to the way they were. But life's never that simple. Да. Ай, идвам да се погаля. Идвам, излизам. Само не ме пляскай, моля ти се. Ооо. Сладичко. Пак казвам, мисля, че накрая на тази игра ще се ревем. Тъжничко ми става от сега, от тази история. Но да видим, де. Кога стана вечер? А сега ме караш да изляза отвън, what? Поне ме служи на каишка, де. Я да видим. Може и така да стане. Опалянка. Свобода! It's not fair to keep you locked inside all day. О, да. This collar means if we're ever separated, we'll always be able to find our way back to each other. Да. I promise nothing bad will ever, ever happen to you. Добре. We belong together. Мога да си избера медалонче. Ето тази луничка ме кефи. Винаги са ме кефили луничките.
като медалони на котки. И понеже съм женска котка, каишката ми ще бъде розова. И ето така. Как се огледах? Добре. Същински тигър съм. Пак не съм доволна. Я да видим. What are you waiting for? Go explore. Plus, the trees make a much better scratching post than my couch. Със сигурност. О, не! Котката си мисли, че ще бъде зарязана. Не, не искам да бягам. Иначе да, тук сега мога да си играя с дървото. Чакай малко, аз се катеря на него. What? Това е като наблюдателен пункт. Еха. Wildcats use their tail for balance when making sharp turns in pursuit of prey. Even if the prey happens to be a beach ball. Мога ли да хвара мишка? Или да спукам топката? Ех, сега автоматично се качвам тук, защото съм... До това нещо. Оп, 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 оп. Добре, айде. Изкарах топката. Мога да си поиграя с нея, въй колко съм ненормална. Мога ли да скоча? Мога ли да я оцеля със скок? Я да видим. Ех, прескочих я. Айде. Раз, два... О, лад, добре, стъпих върху нея за секунда. А това барбекю мога ли да го обърна? Не. Трябва да си намеря истинско семейство. Айде, стига, бе. Какви са тия глупости? Билетът ми към свободата. Но само ако тази ограда не беше толкова висока. Ама разбира се. Тук има още пунктове за наблюдение. А от тук не мога ли да бъгна играта и да изляза? Я да видим. Не. Окей. Предвидили са го. А! Мога да избягам. Не, стига бе, няма да бягам. Аз съм добра котка. Те нарочно са оставили... място за бягство, откъдето най-вероятно някой съсед ще ме намери и ще ме върне. А, чувал съм легенди за тези чудовища. Насам какво имаме? А, изгорих пиленцето. Тук има въдици. И питат защо не си използват лапичките вместо въдиците. Тази врата тук е затворена. Да видим какво има в бараката, ако изобщо мога да вляза. Не. Ами насам. Оле, чувам кучета. Крипи. Да. Ами айде да се прибираме. Отваряй, бабо! А, тя ме забрави. Най-вероятно трябва да взема решение тук. Дали да остана или да напусна. Оставам. И сега вече трябва да се върна. Я да видим. What? Отвори ми беше, избягам! А дали пък не трябва да избягам? Добре, да видим. Избирам да напусна. О! Надуших свободата. Само че тази пеперуда... ме принуждава да я хънтна. Silence and patience are their greatest skills. To successfully prey, the wildcat must strike at the right time. Избяга ми. Да, да, сега ще се науча да улувам. They can leap 6 meters horizontally and up to 3 meters vertically. Мале. Това е трудно. But so far you've been a little sloppy with your hunting. И въпреки, че го оцелвам, не мога да я хвана. Айде де! Мале, това едва му го оцелих. Аха, ясно.
Хайде де! Хайде де! Оп! Хванах ли го? Не! But I guess it's not entirely your fault. You were in the pet shelter for an awfully long time. Да, изгубил съм си уменията. Оп! Come on, Dawn. Don't let your species down. Сега изглеждаше, че я хванах. Ей, сега на листенците обаче няма къде да избягам. Скачам директно върху нея. Оп! Така... Мяу! Захапах я, готово. Така да е, с лапа, а... Защо не я захапа? Butterfly in the backyard? How are you supposed to survive in the wild? Няма да оцелея. Ей, сега вече най-вероятно бабата ще е отворила, а? Добре, надушик нещо. Да, време е да влизам. The wildcat is exhausted after her long and arduous journey. Така е. Една пеперуда не мога да хвана, камо ли мишка, така че по-добре да се прибирам и да съям от зърнената закуска, която ми сервира бабата. Ууу, тя готви манджа! Искам и аз. Сега ще се кача горе, нали? Да видим. Опа! Май виждам пържолка. Така ми се струва. Значи ще прекарам повече време в подготовка и след това хаста лависта. Ах, каква гадна котка. Позвай, защо предпочитам кучетата. Я? Oh, hi, Dawn. I'll just be a minute. Добре. Ще закъснеш. Каза минута, нали? Мамо! Я, гейте, каква вкусна пържолка! И тя е само за мен. О, не. Това не искам да го разливам. Може ли без него? Ови, не може. Трябва да го разлея! Съжалявам, бабо! Имаше толкова много място. А, сега и това трябва да блъсна! Маля, аз съм ужасен. Съсипах вечерята на жената. Защо трябва да блъскам всичко? Няма, това е бойкот. Еми, не ми позволява. За съжаление, бабата ще остане гладна май. Даже и алкохола. Ти се ебаваш. Блъснах абсолютно всичко от масата. Мале, какъв пердак ще ям! Dawn! Мадре мия, ще уморя жената. Ще й съсипя нервите. Май не е вечеряла. Big cats are the most elusive and secretive of all mammals. They are extremely difficult to track in the wild. И съм аз. Аха. Айде, ще се доближа, че съм... Ха, малко виновен. I forgive you. Just don't even think about it again. Надявам се. Опалянка. Каква неблагодарност. Ами не, че съм сладък. Какво да кажа? Ще мъркам. Оле, колко е реално това. Да, даже е забравила, че може да мърка котката. Може би ще бъде окей. И все още не е време да напускам. И май ще заспя тук. Да. Хрък. Само дано не се събудя с наморник сега. Или вързани лапи. О, сега ще сънувам всъщност.
Оле, аз съм тигър! Мале, еволюирах! И ще се уча да ловувам зайци. Оооо! Мале, това е да съм голяма котка. Ела тука, бе. Ну, заяц! Ну, пагади! Ела, ела, ела. Cats are loyal protectors of the family dynamic. Нещо не са наблегнали много на детайлите. Върху тази пума ли какво е, не знам. А, това изчезна. Не, изчакай, не! Много бързо се събудих. Мам, you're supposed to be on oxygen twice a day. Why are you hiding this from me? I didn't want to cause a fuss. I need you to do what the doctors say. I don't live down the road anymore. Sorry for worrying you. Worry? That's my job, Mum. I love you. I love you too. Как ме гали обаче и пак заспивам. Обаче го чух този разговор. Оба, продължаваме! Cats prefer to keep to themselves, emerging to hunt late in the afternoon or at night. Okay. Time to catch a juicy, succulent rabbit. Айде! Doesn't it feel great, dog? You're free! Мале! Чакайте да чуем разговора! О, не! О, не, на нея! Не стига въздух. А. Коментираме мен, мога ли да се цопна във водата? What? Добре. Ох, как ръмжа, харесва ми. Дайте да хванем сега един голям заек. Well done, Dawn. This is exactly what we need to prepare you for the wild. You are an apex predator now. Mm-hmm. Мър-мър-мър-мър. Харесва ми. Yes. My baby's back. Я, събудих се. She did. But I found her at the shelter. Why didn't you just leave her there? The animal shelter could look after her. О, тя си мисли, че... Бабата малко я лъже обаче. Така, ние продължаваме да ловуваме. Вой какъв голям заек! Ти си мой! Чули? Ей, заваля! Не, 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 не. Тази... Плячка... Кво става, бе? Няма да я изгубям. Къде отиде? А падат камъни? Гадем. Най-вероятно ще ме смаже някой. Обаче големият заек май го изгубих. Ужас. Не, стига да е, няма какво да ям сега. А, ето го. Стой. Действам. Мали ли, колко много месо. Ей, сега ще му захапя съдната артерия, гледайте. Така, да, да, той е по-голям от котката, вау. Хубав сън иначе. Айде. Захапах го. Убих първия си заек. Ох, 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 този телевизор. Потикваме да правя глупости. Така. Бабата я няма и май е време за бягство от затвора. Да видим обаче откъде ще избягаме. Тази къща е много по-страшна през нощта, така е. Ехо! Друго мяу-мяу! Видяхте ли го? Къде мога да избягам? Къде ям? Навсякъде е затворено. Добре, да се качим на вторият етаж. Има ли някой? Как така бабата я няма? А чакайте, тя беше в другата стая. Май.
Дали, ако се окаже, че съм сам в къщата? Бабенце? Оле-ле! Тя е паднала! О! Много тъжно. Ще остана. Много тъжничко. И си лягаме да спим. А и на мен така ми се приспа, само ако знаете, мале-мале. Добре, да видим какво се случва на следващия ден. Хапчетата все още са на земята. И се прехвърляме към 12 юни. Тя ме е оставила да спя отвън обаче, а не при нея. Това не е хубаво да знаеш. Обаче каишката много ме кефи. Ехо! Да, и аз това си мислех да мялкам, за да я събудя. Гладен съм! Най-вероятно трябва да ми е сложила. Така че да проверим. See if there's prey downstairs. Perhaps some rabbit or... Нещо ми намирисва. Нещо в буклука. Изчакай малко. Нека проверя в купичката първо. Или може да надуша нещо друго. Ехо. О, не, купичката ми е празна. Бабо! Гладен съм. Сега само да не влезе баба ми тука. Най-вероятно ме чува. Еми май вариант ми остава само кофата. Аз не надушвам абсолютно ни... О! Не, тук мога да се скрия. Гадем. Добре, оставям се на интуицията и... Нека съборим тази кофа. Щом надушваме, че има нещо вътре. Да се погрижа с лапичка. Аре де! Добре. Valiant effort, Dawn. Well done. Now, и какво намерих вътре? За Олив. Ябълката. I guess this will have to suffice. The Wildcat now must share its winnings with the pride. И какво да го занеса на бабата? What? Да си доизяде храната. Казва ми да яде. Не ме игнорирай. О, колко тъжничко. Айде, не ме игнорирай. It seems the wildcat must try a different strategy. Добре де. А мога ли да изям хапчетата? И да се надрусам. Don't grow too attached, Dawn. Remember, you are a wild cat. Аха, да не се привързвам. Дива котка, друг път лъжи. Да, уни лъжи! Мога да унищожа туалетната хартия. Стига, бе! Това пък защо? Скъпа е в днешно време. Храна! It's Sherry, the nurse from the hospital. How are you feeling today? Еми, гладен съм, така се чувствам. Please let me in, Olive. Еми... Моля ти се, чуй ме! Не, върни се, бабата, май... Къде отиваш? Ще те дебна! Върни се! Изчезна от хоризонта. Гадем. Много лошо. Телефон! Ще вдигна. Така. Hey, mom, I assume you just went on a walk because the nurse just called me. Ring the hospital when you get back to arrange another appointment time, okay?
Да, и аз отговарям, ама искам да изплаша пиленцето. Е. Опа. The wildcat must wake Olive up. Добре, явно пак трябва да блъска малко неща. Come out, Olive. Look at all the mess we're making. Ставай, че ще разбия цялата къща. Оп, леле. The bang, the better. Да. Тя милата жена. Тука ще чисти цял ден сега заради мене. Добре де. Какво друго мога да блъсна? Ето тук има. Някакви нови работи май. Преди ги нямаше. Е тя от този етаж ще ме чуе ли? Охо, получих ачивмент. За 20 блъснати неща. Картината няма да я блъскам. Гаража няма какво да блъскам. Добре, да се кача нагоре. И... Айде де, как така не ги чуваш? Ето тук горе има доста. Е, what? Аз наистина направих мазало в къщата. Тук тия книги? Не. Охо! Охо! Време е за парти! Както исках да боядисвам... Време е за боядисване! Айде! Искам зелен! Оп! Мадре мия. When opportunity knocks, one must spread paint all over the house. That'll surely bring Olive out of her slumber. Вай. Е, не успях да се боядисам. Стига да исках и аз. Не само пода. Олеле. Олеле! Why don't you try to get paint in every room? Wouldn't that be a jolly old time, Dawn? О, не. Ще направя мазало от цялата къща! Аз съм полудял котарак! Бабо, ставай, че тука ще стане много лошо. Ставай, че гледай какво направих. Мадре мия! Той е мокет, после успех с чистенето. Въй, като Формула 1 съм. Майко мила. Еми, ако сега не получи инфаркт жената, не знам кога. А! Нещо ме зове! Тук надушвам храна! Мадре мия! Дайте да я издърпаме! Вкусничко! Да се наядем като прасета! Ай, даже ще се изкъса! Еми... Май съм фрая, да. Ей сега бабата като се събуди, като ми фрасне един чехъл. Мале колко много изядох. Да, и като типичната котка ще си легна до храната. Айде лека нощ. За да може когато се събудя да ям отново. Само, че бабата по кое ли време ще се събуди ми е много интересно. О, айде пак ловуваме. И сега сигурно на сън ще струша нещо. Пак ли съм тигър? Така. Уау! Сега съм динозавър! Dawn, you were queen of the kibble, and now you are queen of the rabbits. Go on, follow me. Въй! Това е скандално.
Нахварям онзи големия. Аз и дървета всичко унищожавам. Ох. Добре. Много яко да си голяма котка. Ама искам и голям заек. Тъй. Мисля, че намерих своята плячка. А, не. Сега ще трябва да си уловя малки зайчета, май. Това е мини игра. Да, мини игра е. Добре. Убих няколко. Оп. Е, стига де! Прекъсвате ми играта! Убивам хлебарки в момента! Мам, I haven't heard from you all day. Да. Оп. Call me back. Така. Котката е заета да убива други работи в момента. И... Не! Не! Май се събуждам. По-скоро... Ефекта от наркотиците. Прояви се! Не знам на кой свят се намирам. А, може би сега съм изял хапчетата на бабата. На сън, представяте ли си? Докато съм си мислил, че ловя зайци. Вау. What? Аз съм оплескал цялата къща. Оле, дъщеря е дошла. The wildcat must choose her hiding spot. Quickly now, Dawn, with haste. Бързам. Ай, сега ще ме пребият май. Come with me upstairs. А това е линейка! Изобщо не забелязват останалото. Пълната лудница, която съм създал. О, не. Мале, тъжно ми стана. Be careful, don't bump her. God, easy now. Добре, искам да се покажа. Leave the cat. Ще ме оставят. Защо? Айде. Да, сега я търсиш, когато я няма. Ама разбира се. Да! Сега аз ще защитавам къщата. Ще остана тук, докато не се върне, защото е страшна. Липсваш ми. After hours of being a scaredy cat, Dawn finally falls asleep. Заспивам тук. Това също ще бъде плашещо. А, не е имало кошмари. Само, че са минали цели 3 дни и ние спим на леглото на бабата. Мале, всичко сме оклепали. Милата жена. В какво положение трябва да се върне? Мале, той стол е паднал, всичко е леш. Какво ще се случи обаче с тази история на котката и Олив? Ще разберем следващият път, защото до тук ще приключваме с това видео. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, ще се видим до вечера на лайфът в 20:00. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.